Ето ни отново в студиото на Всеки делник. Вече тук при нас е и нашите гости за деня. Приятно ми е да ви представим Нивена Цветкова, по-известна като Дива, и Иван Деянов. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Здравейте на всички. Нека първо да кажем какъв е повода да ни гостувате в нашия град. Повода е поканата от едни от най-хубавите местни клубове, Валентин, да гостуваме. Аз съм била тук и преди, винаги атмосферата е страхотна, всичко е на ниво и хората са любезни и за нас е удоволствие да гостуваме тук. И как премина купона? Ами партито като цяло беше отлично. В смисъл, че аз в Ямбо колко време не бях пускал, може би няколко, не знам за преди колко, преди няколко години. Преди две или пък три, аз в Ямбо бях си пускал последно и сега отново, но като цяло партито беше отлично. Да, Иван, и теб те познават нашите зрители, понеже ти и друг път е бил наш гост, но сега така ще изместим фокуса върху Дива. Да. От колко време си певица? От колко време пееш? Аз пея от малка. Mm-hmm. Даже майка ми, понеже я певица Лили Цветкова, тя има издадени македонски албум с македонски песни. Тя ми разказва как съм проходила буквално на една от нейните репетиции, като съм била на една годинка. Израснала съм на сцена, пеенето беше мое хоби. Сега се радвам, че ми е професия. А кога проходи за пеенето? Професионално? Ами... И любителски, и професионално. Ми любителски още в детската градина. Майка ми пак ми разказваше, че съм се връщала. Спомням си мътно, че те ме караха от клас в клас и им пеех основно народни песни. И съм се връщала вкъщи и съм казвала, до тук ми дойди. Била съм мъничка. Други спомени имам на 6-7 клас. Пътуваме с класа в старите чавдари. Чавдарите, автобусите, да. И ме изкарваха отпред и аз трябваше където и да отиваме, забавлявах целия клас и им пех. Беше ли ти приятно? Разбира се. А защо не продължи с народното пеене? Как така се преориентира? В един момент, може би, пеенето остана на заден план и една вечер баба ми и дядо ми, когато ни гледаха в почивките, в ваканциите, имаха точка. И една нощ прозвуча да вижда на влов на Марай Кери. Толкова ме грабна, толкова ме вдъхнови, че тогава всъщност обикнах по-популярната музика и по това време майка ми беше в Италия. Аз сама започнах да уча песни на Марай Кери и когато тя се върна, беше много впечатлена и така поех по естрадните песни и по-скоро западните. Mm-hmm. Освен Марай Кери, така в детските си години, пък и не само в детските, от кои други певици или певци си се учила, си копирала, си искала да бъдеш като тях? Ами, моя най-голям кумир е Шакира. Това, което ми харесва в нея е не само, че има свой собствен почерк, а и че е много слънчева. Има сексапил, но не парадира с него, колкото с излъчването си, с вътрешната си красота. Харесват ми творци, които творят основно в своя си жанр и се развиват неотклонно, следват свой път и така се налагат. Такава е и Аланис Морисет, има по-малко известни и популярни мои кумири, като Фиона Апъл, тя прави алтернатив. С нея пък се запознах, не се запознах, ами с нейното творчество се запознах в Щатите, където завърших висшето си образование. Аз искам да попитам от народна музика към поп-музика, вече към алтернатив, лесен ли е прехода? Защото и да те попитам и обратния преход, дали пък би бил по-лесен от поп-музика да се насочиш към народна? Мога да отговоря на въпроса, защото ми се наложи преди 2 години да се явя на Пирин Фолк в категорията изпълнител. Пях една песен на майка ми, пак македонска песен и ми се стори много трудно на този етап от развитието си като певица. Бих го сравнила с карането на болид във Формула 1. Просто е
много хлъзгаво, не трябва прекалено много газ да се дава, не трябва да се удрят спирачки, така лекичко трябва да се пее, особено македонската песен, тя е много нежна и лека. И затова бих експериментирала, карат ме и други диджеи, с които работя, да експериментирам, да им пея примерно индийски вокалчета. Там аз прокрадвам пак народните, но не бих се върнала основно към народното пеене. За мен то е за хора, които разбират от това. Но тук ти имаш два клипа заснети. Да. Разкажи ни малко повече за първия, за втория. Трудно ли се снима клип в България? Ами първия, и двата клипа са с различни диджеи. Сега ни предстои с Иван да клипираме нашия. С него работя от 2 години. После ще говорим за вашите съвместни проекти и така бъдеще. Да, значи за първия клип, той е на най-популярната ми песен, най-хитовата, с DJ Diaz, казва се Going Insane. За наша изненада и радост тази песен обиколи цяла България. Летата, зиме се въртеше във всички видове заведения и хората я обикнаха в интернет страниците. Има над в момента 350 000 слушания, което е уникално за този жанр, за нашия жанр. Съответно, Диас ме покани да направим клип и ние го направихме в Барселона. Летяхме до там. Беше много забавно. Аз се превъплатих и в така лудостта, защото Going Insane е полудявам. Всъщност аз в цялата песен казвам полудявам. Превъплатих се в дух. Имаме и в маска, която накрая така удушава Пламен, DJ Diaz. Много беше забавно. Ние го снимахме в такива паркове национални и въпреки, че не е много позволено, никой не спря. Отидахме, направихме си снимките. Да кажем, че не е и забранено, за да не... Да, имаше и други хора, които снимаха. Това, което ми направи много интересно впечатление, специално в тези паркове в Барселона, е, че има търговци, които си откриват сергийки, обаче те пък са забранени. И в един миг, явно някой им дава сигнал, че идва проверка, просто за миг ги събират и бягат и ги опъват на другия край на парка. Беше забавно изживяване. Бяхме 3 дена там, 2 дена снимки и клипа излезе наяве в края на 2013. В края на лятото на 2013. Mm-hmm. Каза, че има много гледания. Това предполага в YouTube. Да, самата песен има много слушания. Клипа, тъй като може би закъсня малко, появи се след 1 година, има около 30 000 в момента. Аз това исках да попитам, когато ако можем да сравним MP3, което е само музика, и клиповете, които са в, така, в по-друг формат, нали, имат и картина. Да. Кое предпочитат вече хората? Повече музиката или повече клипа? Той пак е музика, разбира се, но по по-различен начин поднесен. Ами този е много хубав въпрос, много интересен за нашия жанр, в който ние творим с Иван хаус музиката. Може би MP3-ката е по предпочитания вариант, защото обикновено хората в клубовете и на бич бара се забавляват и им трябва нещо леко, което да, да ги разсева или да ги провокира лекичко, да се разсеят и сами да си представят къде искат да бъдат. Докато клипа ти дава готов продукт. И, например, нашия клип с Диас има и негативни мнения, защото те са били вече с някаква нагласа към тая песен за тази година, в която не е имало клип. Питам, защото в общи линии музиката сякаш се разви от касети през дискове, после се стигна, нали, MP3 и вече клипове, които са свободни в интернет и могат да се гледат. И като че ли вече се променят нещата, не слушаш в Walkman-а, в MP3 плеера, а вече почваш да онлайн, става все по-интерактивно, да го наречем, слушането на музика. Смесва се с гледането на клипа или... И за това попитах, просто смесва се всичко. Но във вашия случай, както каза ти, е по-въздействащо, може би, да се слуша само без да има клип. Да, определено. И аз така го усещам. А втория клип? Втория клип го направих с Пепо от Пачо и Пепо от Електрика. Така е по-познат. Казва се My Secret Confessions.
той искаше да е малко по-провокативен самия текст. И аз отворих един доста провокативен текст. А ти пишеш и текстовете? Да, сама си пиша текстовете. Точно заради висшето си образование, което получих в Щатите, имам възможност да творя и на английски, и на български. Какво си завършила в Щатите? Бизнес администрация. Там не посмях да пея, бях самичка и не исках някой да ме прилъже на някъде, затова никога само пред студенти си припявах. На български или на английски са текстовете ти? Основно са на английски, но съм много приятно изненадана. Ние експериментирахме на едно английско парче, което беше издадено в интернет сайт с Иван и му направихме и български текст. Точно. Аз му направих. Казва се Ела при мен. И то обиколи всички бич-барове миналото лято, много се хареса и затова ние сега решихме да направим клип с него. Точно това исках да попитам. Как се възприема? По-добре английския текст или по-добре българския? Защото все пак електронната музика като цяло не е така стил в България с традиции, за да кажем, че може да се взаимства. Той, говоря за текстовете специално. Трябва да се... Вие сте един вид новатори. Повечето хора по-лесно и на английски. Обичаме да експериментираме. Как се възприема на български глас? Сблъскваме нали, с едни такива стандарти, които са наложени тук. И за мен творбите са една свобода и човек трябва да се изразява както му идва отвътре. Аз смятам, че с българите най-лесно може да се общува на български език. И затова да ми дава Бог възможност да си творя песните и на английски, и на български, за да бъдат по-близки. Определено се приемат по-близки, не случайно поп-фолк е един от най-развиващия се стил в България. Защото просто... на български. Да, всеки иска да чуе познато нещо, нещо, с което може да се свържи. Твърди малко хора с така с перфектни знания в английски език. Иван, аз имам към теб един въпрос на същата тематика за българските и английските текстове, тъй като ти си диджей, имаш поглед върху това какво слуша публиката и разбира се какво харесва публиката. Смяташ ли, че такава песен, електронна, с български, с текст на български става дума, може да пробие и да се хареса извън България? Не. Защо? Извън, значи България ни е за причината е, че езикът е, ограничава я. Да, да. Като бариера. Да, да. Защото ние имаме страхотни артисти и изпълнители български, които могат да пеят що горе и добре и на английски, но ако се замислим, ние наистина ние никога не сме имали артист българен, който примерно да е успял на някакво ниво извън, нали, извън, примерно да кажем, България. С български текст. Да. Аз се сещам веднага за Deep Zone с I Love My DJ и тяхното парче е много добро. Да, и но... то успя до някъде да проби. Да, но не успя да проби. В смисъл, че говоря артисти от примерно, такъв ранг, примерно от както ти каза изпълнители, които ти харесваш. Шакира, Бейонсе, Риана. Дай ние, Боже да имаме скоро. Ние такъв български изпълнител нямаме, но давам пример с... примерно има една изпълнителка в Румъния, която се казва Ина. Да, значи, да. Примерно Ина в рамките на една година стана световно адски известна. И известна. Но на английски. С да. Английски текст. Да. Английски текстове. Да. А и също и при нея забелязах, че почти всичките песни тя в Румъния ги издава на румънски, а след това би си ги издава и на английски. Еквивалент всъщност имат и на румънски, и на английски. Да. Ами, то това е алтернативен вариант за българския пазар, едно за световния пазар, друго, да. за да можеш да си пръв и на двете места. Аз сега, докато сме заговорили за българските текстове, Иван, понеже ние работим заедно и в Банско, и в Слънчев бряг, така го молих доста дълго време да направи един кавър на една моя любима песен «Ти закъсня ужасно», всички да знаете. И той, след като свърши сезона, ми се обажда две седмици по-късно и вика, съжалявам, не успях да направя на «Ти закъсня ужасно», обаче искам да чуеш това. И ми пусна страхотна версия на песента, която е известна като «Двете праскови, две череши». Казва се наследство. Да. На Диана Експрес.
И там по съображения за авторски права не сме я пускали никъде в интернет, но си я правим по участие. Наистина неговия кавър с Deep House версията е уникална. Моите приятелки естествено са им дала да за записи, слушат си ги, пеят си, децата им пеят и всички по дискотеките, където гостуваме, пеят. И, така че българското си е българско. Ние сме заинтригувани, май ще трябва и на нас да ни дадете този запис. Ще ви изпея, ще ви изпеем. А вие двамата как се намерихте? Иван си от Ямбол, ти си от Варна. Ами, причината за това е един ваш местен диджей, който работи във Валентин и при първото ми гостуване аз му споделих, че ми трябва диджей за моите караоке партията. Бях поканена да водя тези караоке партията в Слънчев бряг заведение и в Банско. И ми трябваше, за да може да съвместява и диджей парти с караоке, някой нали, да е на пулта. Там потока е невероятен. Та той, фактически Яни се казва, много ти благодарим, Яни. Преди 2 години не свърза. Изненадата за мен беше, че споделяме, и двамата споделяме любовта към хаус музиката. И към края на първия сезон започнахме да работим по наши хаус проекти. И какво ви предстои сега? Какви са вашите творчески съвместни планове? Ами за начало ни предстои да заснемем видеоклип на песента на нашата песен с Дива българската Ела при мен и още. Ами ние имаме доста съвместни проекти, които много добре се приемат от нашите колеги и те ни чакат, пишат му на него, казват, айде кога ще направите още нещо на български език, като онова старото, подготвяме нещо. Родила съм куплет и припев, така че продължавайте да чакате. А пък на английски имаме много хубав проект, който случайно изтече в Радио Варна гостувах. И те даже тогава не са написали неговото име. Обикновено в нашия жанр диджея се пише отпред, особено този, който е правил музиката. Иван Дианов, фит, представя певицата, фичеринг. Или може да каже и Дива. Песната се казва Do You Ever Wonder. Аз бях на едно интервю, прясно от студиото отидах, дадах им да го пуснат. И те го бяха включили в тяхната класация. И след около 2 седмици Иван ми се обажда и казва, какво става, Дива, тук пише само твоето име. Песента се е качила на 4-то или на 5-то място в класацията на Радио Варна. И там има саксофон. Запознах се с Стоян Роянов, по-известен като Яя. Той и рапира, има парчета с Невена Цонева, не знам дали го знаете, но е много талантлив, много щур като нас. И той фактически свири саксофон на живо в това парче. Много е лятно. Много е приятно и него ще ви го дадем, не го се слушате. Добре. И при следващото гостуване тук в Ямбол ще го изпеем отново. А защо Дива? Как така си избра този артистичен псевдоним Дива? Дива е моя малък характер, моя малък експеримент, моята свобода. С такъв прякор често се шегувам, че мога да си позволя да правя абсолютно всичко без наказания. То ме определя много добре и като думата дива на английски, пък при Мадона. Аз имам и такива моменти. Предполагам, че всяка жена си има при мадонските моменти. И така добре ме определя. Какво е за вас музиката? За мен е живота. Ами, като цяло аз започнах шега, смисъл на голяма шега с музика да се занимавам, с електронна музика по заведение, но в един момент музиката стана начина по който аз мисля, начина по който аз живея. Аз още когато стана сутринта, първата ми работа е, ако имам някакъв проект да работя, да си отворя компютъра, да почна да работя по него цял ден, после вечерта или съм някъде, имам някакво участие и примерно работя до преди участието, после заминавам на участието, пускам музика, след това пак се връщам, пак наче работя, общо взето. Натоварва ли те този така процес, защото той е натоварваш от работа, музика и после? Не.
Не. Доставя ти удоволствие, да, на това. Да. Това е хубаво. Човек, когато се занимава с нещо, което му харесва, не усеща, да, как минава време. Да, за мен музиката е сбъдната мечта. Тя е нещо, което можеш да си развиваш, можеш да се влюбваш в всяка песен, няма да ти се разсърди предишната песен. Така държите емоционално в вихара, а пък ние успяваме да не се отекчим от един стил, от един жанр, защото в караокетата, които правим, пък се запознаваме интимно с всякакви стилове музика. На края на сезона вече наистина има моменти, в които, особено пеещите, има и зле пеещи, идват ни малко, така лекичко в повече. Това е за последните два дена, когато ни знаем, че приключваме. После се отдаваме на нашите хаос участия така неочаквано, с голямо очакване. Към края пък на сезона те така се получават. Есен и пролет обикаляме страната, пък зима и лете сме с караокетата. Така винаги си има цикличност и докато правим караокетата си развиваме хаос проектите и нашите си творби, а пък по време на обиколките и страната опознаваме се с хора, чакаме си сезона да дойде и така. Тика на нашите творби, което предполага на всеки творбите по-отделно, но и вашите общи творби. Общи, да. Да, и ако един творец се вдъхновява, как се вдъхновяват едновременно двама творци за едно общо нещо? Може ли аз да... Да, да, окей. Аз май съм аз говоря. Добре. Значи, при мен повечето случаи, първо диджея ми изпраща своя демо. Аз го предпочитам в суров вариант, защото тогава ми идват идеи за как да изпея, къде липсва нещо, къде мога да добавя. Например, той ме запозна с диджей Таркан, но вие сте имали няколко съвместни участия, да, се познават. Той няма общо с този. Не е този Таркан, Дуду, дето ми го пеят по караокетата, не е този. За диджей Таркан говорим, който доста често гостува в България. Да, е изключително известен. Има парчета, които са, даже са му се въртяли клип, в който се е завъртял по MTV. Така, че той искаше да му направя вокали. Направих, но бяха много по-трудни, защото неговите парчета вече са обработени. Даже Иван такива ми ги даваше в началото. Когато вече е изпипано, то няма какво да се добавя, а само си да я слушам и казвам, прекрасна музика, просто няма нужда от нищо. В демо версията обаче аз се намирам, така се свързвам с емоцията на диджея, даже с Пепо ние не се срещнахме нито един път. Аз се свързах с неговото демо, записах си го вкъщи на един такъв компютърен микрофон, и когато той го чу, казва, едно към едно ще го запишеш, харесва ми. Или DJ Diaz, като работим с него, аз му правя импровизации, той си отбира и си ги слага и си ги нарежда. И така, има някаква връзка, но тя е във времето, не е едновременно. И с Иван ли е така? Ами и с Иван е така. Иван, случва ли се на теб да чуеш първо песента, изпята и по думите да наредиш друга мелодия? Ние с теб си говорихме, че някой път се... Ами да, реално погледнато е така. Много малко диджеи го могат. Много малко. Това е музикантски момент. Да можеш от вокал да направиш, защото то, нали, се гради... Извинявай, че влизам в твоето сфера. Обаче, нали, първо се градят... Какво беше? Барабаните? Не барабаните. Баса? Първо се гради на едно парче в електронната музика. Първо на него му се гради така наречения ритъма му. И чака, значи след това започват да се слагат различни хармонии, синтове и така и така. За да роди обратната, както той направи Праско и Череш, това е за мен гений. Просто по обратния път и то такава песен. Виж, чуете тая версия, наистина много талантлив Иван също. Точно това исках да попитам, възможно ли е да се направи песен за певец? Реално, защото той е точно това. Да. Певецът казва този текст харесвам и диджея казва окей. Да. Може, но да. Това отнема много време на самите диджеи. Те са претоварени, аз по принцип така си ги знам.
претоварени са от участие, от промотиране. Сега на днешно време те сами си правят и флайерите, и контактите, и издават си неща в Beatport, свързват с продуценти, с лейбъли. И затова един такъв вокал като мен, който по тяхно демо си прави, нали, собствен, си твори собствения кантото, се казва, нали, линията на певеца, да, и текст, му идва много добре и аз се радвам, че мога да помогна с каквото мога и съвместно да вървим напред. Такива колаборации са винаги печелепши. А за кого си мечтаете някой така световно известен музикант, артист, певец да направите нещо съвместно, някакво парче съвместно? Ами, диджей Таркан е една от бъдните ми мечти. Проекта си върви по течение, по, нали, развитието си. Малко се бави, тъй като той, когато е със световно известен диджей, по-бавно стават нещата, но Иван ме свърза наскоро с друг световно известен диджей, пък от Москва. Аз знам руски и доста руски песни покрай руските клиенти на караоке-тата. И точно днеска, всъщност, затова лепичко закъснях за срещата тук, записах в студиото един вокал за Андре Екс. Да, той е кавър на парче, което е било издавано вече. И понеже вече е имал номер едно в класациите, си надяваме този кавър също да стигне челните класации на света. Като каза руски песни, подмосковния вечера може ли да стане на електронен вариант? Ами аз знаеш ли коя песен много? Всичко може да стане. Даже тя може да стане на диверсия. Но аз го карам да направим заедно Очи чорне. А. Майка ми има издаден диск с руско-цигански романси и от нея има много добри инструментали. Съм пяла тези песни дълго време. Смятам, че повечето хора, които малко са запознати с руската култура, знаят песента Очи чорне. Със сигурност. И ако прозвучи това нещо в 2 часа някъде, където и да сте, ще настръхнете. Дори само припева Очи чорне да прозвучи. В такъв случай ние очакваме, руския сет песни. Окей. Благодаря ви много за това гостуване. Диджеят Иван Дианов и певицата Недяна Садкова Дива бяха гости в сутрешното предаване Всеки делник и с това се разделяме с пожелания хубав ден и до утре. Останете с програмата на телевизия Диана. Humanity. I'm gonna say
burning sand. I'm burning sand.